Какво става, хора? Днеска ме виждате с уебкам, ще започвам видеото, понеже баткови е тъп. Баткови, понеже иска да бъде преуспяващ ютубър и да се опита да прави готини клипчета, вика ще прави Minecraft хорър видео. Кому ма спре, защото беше много трендинг. Искам да го завърна. И накрая какво? Баткови снима Minecraft хорър клип, качи го, но Баткови не беше спуснал камерата. И Баткови, като не си пуснал камерата, каква реакция ще ми гледате, като аз стоя и си лафя просто. Тъй, че този път съм ви подготвил Minecraft Horror мап отново, но този път съм с включена камера. Да, не ме вините, че съм малко пикселизиран, средствата ми още не са стигнали да си купя хубава камера и хубав микрофон, така че за напред, че е по-добре, нека да се прехвърляме към Minecraft. И така, мапа се казва The Cannibal 2, мисля, кой сега ще го гледате. Фокси някакъв си прави реклама в момента, т.е. аз правя реклама на негов гръб, защо съм толкова бавен. Чакайте, мисля, че не съм се включил. Опа, чакайте, мисля, че не съм се включил звука, защото бях го намалил. Ако... Да, добре. Опа. Така. Така, мисля, че сме добре. Да, добре. Още рекламки? Или мога да спочвам мап? Тос? Извинявам се. Brightness, дайте, да, всичко ми е включено, донато F5, добре. 32 чънка, мисля, че съм на толкова. Добре, откъде да почна тъпия мап? Аха, да, стейте. Аз съм на плюса. It's nice to be home after a long day of work. Добре. Objective Go Watch TV. Добре, ма защо не мога бягам? Нека да разгледам първо, значи... Ако мога да се включа телевизора, ще го гледам, ще е много добре след 12 часа прекарани в опити да вляза в къщата. Първо затваряме, safety first. Просек, къде е телевизора? Макс! И предния път имахме кучица. Стой там. Правя се, че не те виждам. Трябва ти я там. Да кажем, че оцелихме телевизора. Къде са? Чу телевизора. Това е, брат. Danger Cannibal has expanded. Да, аз мисля, че го видях. Чайчко. Трябва да намерим нови свете. Добре. Какво става, брат? Макс? Не! Путьо! Да, аз съм в къщата ти. На майка ти путката. Опа! Не трябва псом, трябва да цензурам. Какво трябва да намеря, бе, брат? Ехо. Нищичко не виждам. Сега ще си включа гамата и ще те съсипя. Очакваме сега да има джумскер да изпища като момиче. Къде трябва да вървя по дяволите? Аз съм загубен. Добре, къде съм? Брат, аз съм толкова дезориентиран. Добре, не мога да си легна просто да се спа. Не мога.
Бре, на къде бях, бе? Аха! Телевизора. Добре. Мисля, че тук дълго време ще се лутам. Трябва ли да слизам в мазето? Нищо не виждам, брат. Да, се стъкнах в паежените. Къде съм? Не съм ли сам в мазето, бе, брат? И. Тук нещо правилно. Какво? Сърч за хаос. Търсете! Аха! Така нищо не се е случило. It's just a dream. Да, бах ти съня. Сега какво? Сега какво трябва да правя? Не мога да отварям врати. Дика минута дрим. Аха, окей, I need to... Да, примерно, брат! Батерии... Какво? Майфон, да. И къде ми е комшията? Какво трябва да направя сега? Издал какво? Явно да. Добре, да кажем, че трябва да тя до комшията, може би да вия къде... Там нещо. Сега да ни пропаднат мап. Да, явно сме насам. Ако пак ме джъмпскерниш. Ако пак ме джъмпскерниш. Това... Някой влезе през вратата. Пак трябва да търся къщата. Сега пак ще изпищекат момиченци. Не трябваше да го усилвам ти толкова много. Хайде, бе, брат. Скачай ми, вече да си холя. Май повече няма да снимам такъв тип видео. Че искам просто да си видя реакцията, човек. Искам да си видя шибаната реакция на тъпата камера. Не съм там. Къде къде беше това мазе? Защо ми уби кучето? Можеш да убиеш мен. Защо уби кучето ми? Какво ти беше направил тъпото ми куче? Пак ли съм в той мазе? Сега пак трябва ма джъмскер. Знам. Пак ли тук? Не. Какво? 1013. Кирка? Отклик. Важно е хер. Я не знам. Сега какво трябва да чека нещо така? Не. Това е тая музика, брат.
бягам? Къде? Къде трябва да бягам? Ищите се сега. Добре, на къде да въря? Човек те супер направиш. Не, някакъв стип е ограм тук ще много ще си. Какво става, бе, брат? Къде съм? Какъв е този бал? Мога да бягам, защо не мога да бягам? Широ, пък да бягам. Сега тук пак нещо. Къде трябва да вървя? Какво трябва да направя? Нямам си идея, човек. Дай му си това преследва просто. Добре, на блока излизам. Сега. Първата белка. Ага. Разбрах. Мисля, че разбрах. Нямам пак тук сега. Какво става, човек? Там сега. Човек, чувствам се много напрегнат. Очаквам джъмскера. Никси. О! Окей. О, не, брат. Не. I am the shadow in your mind, the beast within. You invited me long ago. Locked away. No, my friend. I've been here all along, waiting for you to see. Далеч, Димон, далеч. Accept the darkness, embrace the inevitable. There is no escape from yourself. Добре, няма да му просвич. Трябва да отида при него. Добре, това е пиш мапа. Добре, чакайте малко да намаля звука.
Поздравления, човек. Поздравления просто на човек, който направи мапа. Аз лично наистина се стресирах много пъти. А, F5, да, не мога. Вижда къде ме гледа. Искам да поздравя наистина човека, който го е направил. Да ви благодаря за гледането. Ще се видим много скоро отново с вас. Бъдете здрави и чакайте още клипове от мен. Айде.